седмицата на гората лесовъди, служители на регионална дирекция по горите и държавно ловно стопанство в Несебър засадиха 15 фиданки от вида тласки кедър в морската градина на Бургас. Традиционно първата седмица на месец април всички лесовъди честваме професионалния празник, седмицата на гората. Тази година планираме едно залесяване в морската градина на град Бургас. Атуаският кедър е еголистен вид, който през последните години е предпочитан за залесяване на горски територии и паркове. Фиданките са отгледани в разсадника в село Порой и са осигурени от държавно ловно стопанство в Несебър. Значи, това специално е атласки кедър, който е гледан в малки сексийки 2 години, след което е пикиран в земя. На възраст е около 7 години в момента това растение. По принцип, атлаския кедър не е наш вид, той е климатизиран, но е един от най-добре климатизираните дървесни видове в България и специално тук в този регион. Седмицата на гората ще бъде белязана от различни тематични събития. А всяка година, тук може би от 3-4 години назад, всяка година има тече в, нали, покрай седмицата на гората, тече една нова инициатива Лесовът за един ден. В тази инициатива ние обучаваме деца от основни училища. В петък ветерани лесовъди ще се съберат в сградата на регионалната дирекция по горите, където ще обменят опит и ще дискутират различни проблеми, свързани с транджа.